как да снимате клипове. Така. Първо влизате в Google. Направо съм се изморил днеска. Направихме 100 видео. Така. Добре. Влизате и пишете. Пишете. Ето, слънце. Hypercam 3. То ще ви, като инсталирате Hypercam 3, то ще ви излезе като Hypercam 4, което е по-добро за мене. Така, влизате в Hypercam 3 Download. Отиди за ми таблета. Удачата. Що? Искате Download now. Ето тук е ела. Добре. Ето тук, хайде. Чакайте малко, чакате. Ето, почва да ви се тегли съответно. Аз разбира се няма да го тегля. Така. И след като ви се изтегли. Малко. Така. Ето това. Това ще ви се появи. И влизате съответно в него и... Да, това. Нали, в момента снимам клип. Ще ви излезе такова фул... Такова. И тук ще ви излезе едно нещо. Нещо. Такова. Едно кръгче. Натискате го и то почва да ви снима. Тук почва това да такова. Сещате се. Горе-долу това е. Не е много трудно. Тук. Не е много сложно. По-добре ти е на гърлото, сега че ме плашиш. Обаче, нали, аз обаче, чакай, тук в тези папки постоянно ми се появяват, постоянно ги трябва. Така, тук в маповете. Добре, това ще бъде за днес. Дано да ви е харесал клипа, дано да съм ви помогнал с това как да снимате. И винаги, когато изключвате, тук. И дано да съм помогнал.